Завърши лагера в Турция и изиграхте последна контрола. Нека да направим едно обобщение на представянето на Левски. И харесаха ли ви вашите футболисти в последния матч тук в Турция? И за последния матч, като имаме предвид, че е последен, че играем с гъстен цикъл, определено си чувства вече умора. В това другата седмица вече си влизаме в нормален така игрови ритъм. Предполагам, че няма да имаме проблеми в това естество. Допускаме грешки. Интересни са, много грешки допускаме в защитен план и оттам си осложняваме прекалено много мачовете. Така притеснително е, че се получи в няколко мача вече. И в това отношение определено трябва да чистиме по-бързо тези грешки, за да не се получава така и в първенството. Тук все пак са контроли. Първенството вече всяка една грешка ще бъде доста фатална. Именно това е следващия ми въпрос. Левски записа много равенства тук, но като че ли допусна в много от мачовете изключително елементарни голове или по-скоро от едно-две положения допускаше гол вратата си, слабост на сините, която имаха и през есента. Въпреки че взехте две нови попълнения точно с тази цел, Емил Нино и вратарят Боян Юргачевич. По принцип на мен ми е ясно, не искам да съм крайно ясно, ми, че тези нови футболисти, докато се интегрират, все пак трябва време. Един месец е прекалено малко. Но, както казах, и за мен е притеснително. Хубавото е, че вкарвам. Обаче лошото е, че ни вкарват. И в тази насока трябва така наистина поработим в защитен план, въпреки че ние не сме спряли. Да ги чистиме постепенно и в мачовете тези грешки, вече в официалните, тъй като така могат да се натрупат и да ни окажат така лошо влияние. И самия матч в един момент от спечелен може да стане и загубен. Казахте, че трябва да правят грешките защита, но въпреки това единственото попълнение, което чака Левски, е център нападател. Еми, аз не мога да си... ми си иска много да си позволя много футболисти. Просто няма как да си ги позволя. Финансовото състояние на отбора всеки го знае, че е такова. И затова общо взето се стремяхме да взимаме няколко позиции, където така да се заздрави, да кажем, отбора. Не може да взимаме всички позиции, където имаме проблеми, пак казвам, тъй като финансово няма как да си го позволим. Заздравен ли отбора с новите попълнения, които успяхте да вземете до момента? Еми, времето ще покаже. И мачовете най-вече. Мачовете ще покажат. Ясно е, че когато има нов треньор, нови състезатели се взимат, нови изисквания. Началото, колкото да ми се иска на мене, не винаги е толкова лесно. Трябва може би време, докато все пак и самите футболисти свикнат и на моите изисквания, свикнат със себе си и с тези, които са около тях, за да може да се изгради добър отбор. Вие доволен ли сте от представянето на Боян Юргачевич, тъй като през есента много се критикуваше вратарския пост в Левски? Да не избързваме с оценките, да не избързваме. Ясно, че този футболист все пак почти цяла година не е играл и се вижда, че така има известни затруднения в това, което трябва да даде като качество. Още повече неговия пост е доста важен и доста виждаш се, когато се правят грешки. Именно заради това, както казвате, неговия пост е много важен. Един несигурен вратар обикновено вкарва колебания в отбора. Така е, няма спор, когато несигурен вратар и за самата защита вече почва да е несигурно, там това се предава и на целия отбор. Но пак казвам да не прибързваме с оценките. Ясно е, че при него може би ще трябва по-дълъг период. В края на краищата имаме двама вратари и така ще преценявам кой от тях във всеки даден матч ще бъде по-полезен за отбора. Ще успее ли Антонио Аниете да навакса подготовката и да го ползват още в първите официални матчи? Надявам се. Аз изпускането ми беше малко рисково и даже му казах да бъде внимателен на терена, така за да не стане някой проблем с тази контузия, която имаше. Ако евентуално си чувства добре, предполагам, че до първия матч така мисля, че ще бъде в нужното състояние. Иван Абди, контузията му сериозна ли? Не. Това, което каза доктор и това, което веднага след матча говорихме с него, каза, че е малък проблем.
А доволен ли сте от неговото представяне? Вече втори матч така играе титуляр. Днеска дори отбеляза гол. Беше може би най-опасният футболист на Левски. Изпусна някакво положение. Може би по-често играе индивидуално, отколкото да колектив. Малко се увлича в индивидуални действия и това трябва да се коригира, тъй като виждам, че изключително много се старя, иска и да вкарва голове, но има ситуации, когато трябва да бъде по-комбинативен и оттам изпуска нужния момент и така му се губи в един момент това, което е създал до достигането, да кажем, до вратата. Господин Стоев, още преди началото на подготовката, когато станахте треньор, говорихме, че всички футболисти, които дойдат тук в Турция, ще получат шанс. Има ли обаче такива, които не оправдаха шанса и с които ще се разделите? Просто не влизат в вашите сметки за пролета? Не. С футболисти няма да се разделям. Нормално, 11 футболисти играят. Да кажем, имам 18-20 футболисти, не всеки може да играе. Но ме ми трябва дълга скамейка, тъй като все пак първенството хич не е така малко, дълготрайно е. Свършваме чак края на май и във всеки един момент не се знае кой футболист ще ми бъде нужен. Поинтересувахте ли се как изглеждат основните ви конкуренти, не само за челната шестица и за призовите места в класирането и какво правят тук в Турция? Ми в интересницата не съм така, не съм се интересувал толкова много от другите отбори. Като дойде момента, така ще имам нужните видеозаписи и нужните сведения от хора, които гледат някои матчове, за да ми ги дадат и да имам по-ясна представа. Какво се случва с очаквани от вас център нападател и предвид факта, че така се забави неговото привличане пред този Валери Домовчиски, дава ли ви спокойствие, все пак вкара 10 гола тази подготовка? Аз не мога да не съм доволен от Валери. Освен головете, които вкара, е изключително старателен и това, което си иска от него, той така се раздава и така моите аплаузи за това, което дава. Но и другия, който дойде, евентуално, надявам се, да дойде централен нападател, така ще усили конкуренцията и надявам се, в офанзивен план да изглеждам още по-добре. Но трябва и в защитен план. Казвате, че се надявате да дойде. Имате ли повече яснота, тъй като очаквахме го преди 2 дни. Какъв е проблемът с него? Не искам да коментирам, тъй като обикновено, като кажем, футболиста вече ще дойде и той обикновено не идва. Но затова не искам така да взимам отношение и мнение. Кажете, за да дойде. Да, точно така. Вече ставам фатализъм в това отношение. Ако дойде, предполагам, че преди представянето вече ще бъде в България. Може ли да давате в този момент някакви обещания на всички, които симпатизират на Левски? Сигурен съм, че до началото, до първия матч с Хасково, най-често задавания въпрос ще бъде към вас. Ще бъде ли по-силен Левски през пролета? Искрено се надявам и затова работим вече тук един месец. И ясно ми, че ситуацията е такава, че на един треньор му се иска да вземе нужните попълнения и оттам вече нещата се стиковат по-лесно. А при нас е по-трудно, но като цяло така съм сигурен, че отборът ще изглежда по-добре. След разговор с вас в края на първата част от лагера в Турция, казахте, че отбора се развива по-бързо, отколкото очаквате. На каква степен е готов в момента състава, който имате за предстоящия сезон? Не е готов спрямо моите виждания, това, което искам да се получава. И то е ясно. Аз също съм така обективен и реалистичен в вижданите си и знам, че няма как да се получи толкова бързо. Но в интересна истината във фаза атака се получават така доста добри неща. Във фаза защита там така, имаме проблеми, трябва да ги коригираме, както казах вече. И последно, доволни ли сте от лагера в Анталия, като условия, които ви бяха предоставени, съперници за контроли? Въобще, каква оценка пишете на организаторите? Не, аз оценка няма да им дам. Така доволен съм, тъй като срещнахме доста различни отбори с различен стил. Някой практикуваш по-силов футбол, някой по-техничен. Така стремиш се във всяка една среща да се противопоставиш по най-добрия начин, тъй като са различни стилове. Някъде се получи, някъде не, но пък и затова са тези контроли. По-малко грешки след това в основния период да се правят. Условия като терени, хотели, храна, всичко нормално ли беше? Нормално е. Така, организаторите се стараеха. Ясно е, че в Турция има изключително много отбори и това по някакъв начин води до така до терените да не бъдат в нужното състояние. Така, не всички терени бяха
това състояние, в което ни се искаше, но не мога така да се оплача от, така, от желанието, което проявиха домакини. Аз един последен въпрос при сезона, преди контролите, които изиграхте тук през няколко дена с различни съперници от различни държави, притеснява ли ви това, че започвате сезона с три поредни матча срещу един и същи съперник? Който сте супер фаворит. По принцип, когато си играят три мача с един съперник, в един момент се наслоява една досада и в двата отбора, тъй като постоянно се срещат и то в рамките се срещат на 10 дни. Това винаги по-скоро е негативно, отколкото позитивно, но такъв е жребия, трябва да си изиграят тези мачове, така да си изиграят на ниво. Господин Стоев, успяхте ли си изчистите така вашите помисли от това, че бяхте треньор на Лудогорец и гледахте през една призма на футбола? Тук в Левски ситуацията е съвсем друга. Да кажем, успяхте ли да се адаптирате към ситуацията? Още ми е малко трудно. В интересни си точно ми е малко трудно. Стрема се. В интересни си да се стрема. Така и в един момент за себе си виждам, че някой път изискваните са ми прекалено голями спрямо това, което така притежаваме като потенциал, но пък от друга страна не може да ме радва желанието и старанието, поне на това, което виждам, така, което видях в Турция. Надявам се след време да дойде и майсторство.